Здравейте в лекция 12 от курса за компилатори, където ще довършим синтактичен анализ, говорейки за този SLR анализ. Ще разгледаме SLR алгоритъма, ще видим примерно негово изпълнение, как да го подобрим и какво са SLR граматиките, както и LR граматиките. Този алгоритъм всъщност обобщава всичко, което говорихме в предните две лекции, т.е. тази от днес и от миналата седмица. Ползва тези LR0 парчета, за да вземе решение дали да измести или да опрости. И ги ползва последния начин. За дадено състояние на самия анализатор, а не на крайния автомат, стекът от символи ще съдържа някакво алфа. Следващия символ ще е Q. И ако крайният автомат е в състояние S, след като сме вкарали този стек алфа, ще опростим чрез някакво правило хикс се презаписва в бета, ако S, т.е. състоянието от автомата, съдържа парче, където точката е в края, парчето за това правило, или ще изместим, ако S съдържа парче, където точката е преди Q. Q е следващия символ от входа. Това е еквивалентно на S има преход именуван Q в автомата. Това не е SLR алгоритъма, това е LR0 алгоритъма. И той може да стигне до два проблема. Първият от тях е конфликт от тип опростяване-опростяване. Ако S съдържа две различни парчета, където точката е в края, нали, това са за две различни правила, тогава не знаем кое от тях да изберем, за да опростим. Може да сме умни, да мислим и да го измислим, но както дефинирахме алгоритъма, това е просто конфликт и алгоритъма се препъва. Другия вариант е да имаме конфликт от тип изместване-опростяване, т.е. имаме такова парче за опростяване, точката е в края, обаче имаме и такова, където точката е преди Q и следващия символ е Q. Това ще е другия вариант. И така казано звучи като това да е доста ограничаващо. Истината е, че в този краен автомат, който видяхме в последната лекция, почти нямаме конфликти. Има само две състояния, които са по-проблемни. В това имаме парче за опростяване и парче за изместване. И в това имаме парче за изместване и парче за опростяване. И в никое друго, горе вдясно имаме само парче за опростяване. Ето тук. И както и тук, те са си самотни, така че не се сбиват с никой, както и тук. И на другите места нямаме и тук. Но тези, които са за опростяване, са си самички, а другите са групирани за изместване парчета. Така че всъщност има много малко конфликти. Но все пак има конфликти. Така че, за да ги разрешим, променяме алгоритъма, за да стане SLR алгоритъм, който е Simple Left-Right. Оттам идва името. Добавяме евристика, която ограничава решението за опростяване конкретно и казваме, това ще намали броя на конфликти. Това беше алгоритъма преди малко, казваме опрости, ако имаме такова парче с точка и ако Q е в следващото множество на Хикс. Да, за любителите на следващи множества, те се завръщат. Но сега ще видите всъщност колко просто реално е да видим, нали, интуитивно кое е следващото множество, нали, освен онзи много сложен алгоритъм от предния път. Това е добавеното условие. И ако с тези правила стигнем до конфликти, вече казваме граматиката на SLR. Това е едно, може да го казваме и да не го казваме, то се подразбира. Най-накрая може обаче да засичаме показалци, благодарение на всички тези неща, които направихме. И сега ще видим как. Напомням, тези неща бяха подходящи префикси. Тези тук неща в синьо са десни страни на правила, но не всичките са показалци. 6 от тях са показалци за конкретно правило в конкретно състояние. И по-важното е, тези две неща са десни страни на правила, които не са показалци. Защо? Ще използваме новото ни така подобрено правило и ще
проверим следващите множества на левите страни на правилата, които бихме използвали, ако решим да упростим тук. В първия случай, ако int беше показалец, той щеше да е за правилото t се презаписва в int. Съответно, проверяваме следващото множество на t и защо знаем, че то съдържа само долар, скоба и плюс? Защото ако видим в правилата за плюса и за долара, имаме правило, където има само t, това значи, че долара следва t. Добре, няма да объркам допълнително, но сравнително до някъде може това нещо да го видим в правилата. Ако не може да го видим, може да си изпълним алгоритъм и да ги сметнем тези следващи множества. Видяхме как миналата седмица. По-важното е, че следващото множество на t не съдържа int. Глупости, не съдържа int. Не съдържа звезда, който е следващия символ. В първия случай след int следва звезда, тук няма звезда. Щом е така, значи, презаписвайки това нещо в t, би било грешка. Защото звезда не може да следва t, така да се каже. То оттам идва името. И във втория случай, ако t беше показалец, за кое правило щеше да е показалец? Ели. Ако t беше показалец във втория случай, то е дясната страна някакво правило, за кое правило щеше да е показалец? Извинявай, че така те, но просто най-много изглеждаше, че заспиваш. Но съм сигурен, че всички заспиват. Така че, който и да отговори, би било еквивалентно. Добре. За кое правило? Не е правило, не е терминал. За правилото, Тони. Близо си. Половината от правилото. Правилото е се презаписва в t. Просто това е цялото правило. Ако те беше показалец, там долу, където е синьо, то щеше да е показалец за правилото горе вляво, където е синьо, се презаписва в t. И поради тази причина трябва да проверим следващото множество на лявата страна на правилото, на e. То съдържа само долар и скоба, защо вижте миналата седмица. И какво трябва да проверим дали се съдържа в това следващо множество, за да разберем дали те наистина е показалец. Андрей? Плюса, защото плюс е след чертата. Там след синьото t имаме черта, имаме плюс. Искаме да видим този плюс може ли да следва ако го презапишем t в не може, защото не е в следващото му множество. Затова не презаписваме t в не упростяваме. Точка. Във всички други случаи, тези неща, които бяха показалци, за тях правим същото нещо. В първия случай, int, дясната страна на правилото t се презаписва в int. Поглеждаме следващото множество на лявата страна на това правило, което е t. То съдържа долар, скоба, плюс. Плюса е вътре в това множество, затова там е вярно да упростим. И така нататък. Така засичаме вече показалците. Или с други думи отговаряме на въпроса кога да упростим и кога да изместим. Нашият автомат. Привет. Там горе имахме конфликт. Да видим сега дали сме се справили с този конфликт. Той беше, че трябва да изберем дали да упростим t в чрез първието парче, или да изместим точката през плюса във второто парче. Съответно, поглеждаме следващото множество на и то съдържа само долар и скоба. И по-конкретно не съдържа този плюс, което е чудесно. Ако стигнем до плюс, знаем, че ще изместим. И ако не стигнем до плюс, знаем, че няма да изместим. Ще сме стигнали до долар или до скоба, където ще упростим. Истината е, че няма как да сме там и да следва нещо, което да не е долар или скоба. Ако това е така, това няма да е валиден низ от нашата граматика. Супер! Тук сме щастливи. Да видим долу какво се случва. Следващото множество на t, отново лявата страна, съдържа долар, скоба и плюс. И по-важно е, че не съдържа какво? Звезда, която е тази звезда. Съответно и тук, стигнем ли в това състояние, сме щастливи, няма да има конфликт. И нашата граматика реално е SLR, заради това, че няма конфликти. SLR алгоритъма, казахме, че имаме тези SLR граматики, те са по-общи, видяхме точно защо, защото където LR0 имат конфликти, SLR понякога нямат. Все пак не всички граматики са SLR. Например, ако една граматика не е еднозначна, най-лесният начин да видим, че тя не е SLR, но все пак може да приемем повече граматики с
първо с това ново правило, а ако добавим и декларации за предимство, може допълнително да разширим този SLR. И това говорихме преди. Тази граматика е нееднозначна, защото ако имаме E плюс E плюс E, може да имаме две дървета. Но ако и построим автомата, ще стигнем до тези парчета в едно и също състояние. И това е конфликт. Тук директно виждаме, че плюса следва E. Когато имаме правило, където имаме терминал след не терминал, той сигурно ще бъде в неговото следващо множество. Така че за горното парче ще зададем въпроса какво е следващото множество на E, ще получим нещо, плюс в него ли е, да, в него ще и затова ще имаме конфликт. И ако тук декларираме всъщност само звезда има по-висок приоритет от плюс, това ще ни разреши този конфликт. И въпреки, че тази граматика не е SLR, ние пак може да използваме този SLR алгоритъм с това допълнително правило. Сега ще видим конкретният алгоритъм, без последното, което казах за приоритетите, и ще напишем псевдокод за него, който е сравнително прост. Ако сме построили машината, този детерминиран автомат, и имаме някаква... Това ни е първоначалната конфигурация. Програмата ни е x1, x2, xn, потока от жетони. Сложили сме долар отзад за край на файла, сложили сме чертата в началото, защото сега започваме с програмата. Ще повтаряме следното нещо, докато конфигурацията не стане началния символ на контекстно-свободната граматика, черта и долар. Какво повтаряме? Ако имаме някаква текуща конфигурация, изпълняваме крайния автомат върху алфата, да не е лявата страна на чертата, за да разберем дали е подходящ префикс. И ако го отхвърлим, имаме грешка, алфа не е подходящ префикс. Ако го приемем и стигнем в някакво състояние, което има множество от парчета P и T е следващия жетон, изместваме, ако имаме правило, където T следва точката, опростяваме, ако имаме парче за опростяване и T е в следващото множество на Хикс, и ако нямаме нито едно от тези двете неща, пак докладваме грешка. Коментари по този алгоритъм? Едно от първите неща, които може да забележим, е, че това е ненужна стъпка. Тоест, ние никога няма да отхвърляме алфа, защото просто така работи алгоритъма, че той няма да създаде префикс, който не е подходящ. Така че това просто може да отпадне. Сега, може би не сте изцяло уверени, но вярвайте ми, това е ненужно. Та може да отпадне и алгоритъмът става по-прост, но сме го сложили там, за да за яснота. И за тази втората част има и четвърти вариант, който пак, ако имаме конфликт, какво правим, и който не сме го описали тук. Но ако има конфликт, просто граматиката не е SLR, не е от този вариант. И това реално може да го установим още като строим автомата. Така че не е нужно да пишем алгоритъм и тук да добавяме условие. Като трета стъпка, реално не е възможно да сме в състояние, където има конфликт, защото ако е така, ще сме спряли по-рано, когато сме изграждали M и няма да пуснем въобще този алгоритъм. С това вече алгоритъм е горе-долу завършен. И SLR-K, ама на практика е едно, даже не се споменава, защото няма SLR нещо друго, просто SLR се казва. Сега ще направим примерно изпълнение на това нещо и звучи като нещо много голяма занимавка, но всъщност ще е весело. И ще има бърз тест. Така че супер весело. Това е нашият автомат. Отпреди същия почваме с програмата ни int по int, долар и черта отпред. И първото нещо, което правихме е да вкараме текущия ни префикс в автомата. Кой е той? Алфа от алгоритъма на какво е равен? За какво така? Да, няма нищо. Тоест, ще почнем от началното състояние, ще вкараме празния низ и сме готови. Приели сме го, той е подходящ префикс, супер. Така че спираме в състояние 0. Действието, което изпълняваме, какво е? Имаме две действия. Опростяваме или изместваме. Изместваме, защото точката не е в края в нито едно от парчетата. Реално няма опасност от конфликт. Ще изместим.
Като забележете, тук не уточняваме какво ще изместим, защото не гледаме напред. Просто знаем, че ще изместим и изместваме и виждаме, изместили сме int. Добре, супер. Сега какво правим? Пускаме този int в автомата. Т.е. пак почваме от 0, минаваме през int и се озоваваме тук. Спираме в състояние 1. Сега кое е правилното действие? Ще ви подскажа. Още в началото на предната лекция казах, че това ще го виждаме 100 пъти. Това не е показалец, нали, като имаме int звезда, не е показалец. Така че, виждаме, че имаме такова правило. Звезда не принадлежи на следващото множество на t. Пак, защо е така? Трябва да го построим, но просто го казахме вече 10 пъти, знаем наизуст точно за този пример, че тук изместване е правилното, но с нашия алгоритъм наистина ще сме построили това множество и ще погледнем в него, така да се каже. Тук изместване е вярното действие, съответно изместваме и вече алфа е int звезда. Добре, почваме от 0. Минаваме през int, минаваме през звезда и сега сме в състояние 5. Кое е правилното действие? Цецо? Изместване. Защо? Парче. Нямаме парче, където точката да е в края. Точките винаги са някъде преди края, затова действието ще изместване. Какво ще изместим? Автомата не ни казва, просто казва измествай. И ние казваме, добре, изместваме. Видяхме int. Почваме от 0. Минаваме през int, звезда int, състояние 1 сме, там вече видяхме, всъщност не вече видяхме. Сега логиката ще е друга, защото следващия ни символ е друг. Следващия ни символ е кой? Парите, долара. Той е в следващото множество на t. Затова правилното действие тук е опрости. Така че опростяваме. Int в t. Защо int в t? Защото това ни казва парчето. Опростяващото парче казва int в t. Казваме, добре, int в t. Какво значи това? Вадим int от стека, слагаме t на стека, вече алфа ни изглежда така. И сега пак почваме от 0. Минаваме през int, минаваме през звезда, минаваме през t. И сега сме в състояние 9. И тук, кое е правилото? Какво е действието? Опростяване. Имаме само едно парче, то е опростяващо парче, опростяваме. Но също така пак трябва да проверим дали следващия символ е в този follow set, но за щастие е там. Опростяваме чрез това правило. Int звезда t в t. Махаме int звезда t от стека, слагаме t, влизаме през автомата, t ще ни прати в горе, в състояние 4. Ще спрем там. Кое е действието? Тук вече е по-така трики. Не е много, но не е очевидно. Кое е действието? Може би очевидно. Опростяване е действието, Андрей. Нали, Андрей? Защо опростяване? Точно така, парите са в касичката. Съответно, опростяваме. Откъде знаем, че е така? Просто им... Моля? От самото горе в състоянието не го пише. В смисъл, в състоянието знаем кое е правилото, но защо долар е в следващото множество на E? Трябва да построим следващото множество. Всъщност, защото E е началният символ. И ако помните как го строяхме, една най-първите стъпки беше, че слагаме долар в следващото множество на началния символ. Но както и да е, той е там. Опростяваме, получаваме E, влизаме в автомата, минаваме през E, оказваме се в състояние 3. В състояние 3 отново имаме нов начален символ, долара ще бъде в неговото следващото множество, ще опростим. И сега с S' реално какво се случва? Има уловка тук. Не ползваме алфа, за да го прекараме през автомата, се сещаме, че тук пише, че повтаряме, докато конфигурацията не стане точно това. Ние сме получили S черта долар, така че спираме да се занимаваме с автомата, просто действието е приеми и сме доволни. И сега най-вероятно е бърз тест, знам ли? Да. И за него ще трябва да направите нещо подобно най-вероятно.
Да видим. Бързият тест казва, имаме същия автомат, стигнали сме до някакво състояние, int звезда, int черта, плюс int долар. Знаеме, че сме стигнали в едно и въпросът е какво е действието. Кой е предал? Всички. Добре, кое е действието? Кое не е? Кое очевидно не е? Моля? Не е прими, защото не сме в S черта долар. Не е и C, защото тук имаме едно правило за опростяване, което е второто, и едно за изместване. Така че или А, или Б. Така че за да разберем кое от тях е, какво трябва да проверим? Дали плюс е в follow T? Дали плюс, точно така, дали плюс е в follow T, е там ли е? Да, защо? Ето го тук, виждам. Плюс е следва T-то в поне едно правило, така че плюс е в follow T. Също това го направих сигурно 10 пъти днес. Може би сме го направили 9 пъти, но за дори да не, нали, това да не сте го засякли, в подобни ситуации е лесно да кажем дали нещо е в следващото множество на някой не терминал. Ако видим, че в дясна страна на някакво правило това го има, нали, ако има не терминал и след това нещото, значи това му е в следващото множество. Няма две мнения. Може да си го запомните за междинния изпит. Този трик. One simple trick. Та, благодарение на това, добре, плюса е в следващото множество, така че действието е опрости. Отговор Б. Подобрения по този алгоритъм може да направим следните. Очевидно, този крайен автомат всеки път почваме от нулата и го изпълняваме отново и отново и отново с все по-дълги префикси, които до голяма степен са същите. На всяка стъпка добавяме само един символ към нашия стек и премахваме 0 или няколко символа. Може и да премахнем 10, обаче имаме, може би, нали, голяма част от програмата ни. Така че стека, нали, всичко останало се запазва и автоматът ще мине през тази еднаква част всеки път, за да накрая нещо да е различно. Стека изглежда може би така, синята част е същата и горе някаква част е различна. Така че много хитър номер е да добавим реално състоянието, в което се намира автомата към всеки елемент от стека. Тоест, ако сме имали това нещо в стека, t плюс int звезда t, също така и помним за всеки от тях докъде сме стигнали. Така, ако махнем нещо, няма нужда да го пускаме от началото, ами ще видим просто на върха на стека и ще продължим оттам. Обаче стекът ни става малко по-сложен. Вече е стек от двойки с символ и състояние, където състоянието, както казах, е състоянието, в което автомата ще се озове след прочитането на всички символи до този. Съответно, трябва да направим тук малко така бюрокрация, а именно, нали, това е пример, там 8 е след като сме прочели t плюс int и звезда и тогава сме в 8. Но 9 ще е след като сме прочели t, така че трябва да добавим и началното състояние някакси в този стек. Ами ще си изберем произволен символ, например сърчице, и ще кажем, най-отдолу в стека винаги има сърчице и началното състояние. И това ще го вкараме към алгоритъма. Подобрения алгоритъм ще използва и две нови таблици, за да направо скача на различни места, без да се бави. Едната ще е goto таблица, където зададен, тук го пише изцяло, ако имаме едно състояние и видим даден символ, ще отидем в друго състояние. Съответно, goto от I и A, където I е състояние, а A е символ, ще е J, което ще е друго състояние на автомата. И така всъщност, нали, не сме направили нещо по-сложно, просто вместо да изпълняваме автомата, ще ползваме тази таблица. Може да си мислите, тази таблица е реализация на автомата. И освен това имаме 4 възможни действия, които може да правим. Измести хикс е действие, където значи сложи двойката А хикс на стека, пък А е текущия символ, а хикс е състоянието на автомата след прехода чрез А. С други думи, хикс е goto, взимаме каквото е на върха, взимаме А и ще получим, нали, следващото състояние. Лесно. Опрости алфа в хикс, също като преди, това го имахме миналата седмица, просто ще извадим символите на алфа и ще сложим на стека само хикс и трябва да измислим някакво състояние. Какво е то? Ами пак ще използваме goto, ще вземем какво е на върха, ще
кажем, че нали, в случай, че сме видяли хикс, това ще ни даде друго състояние и това ще бъде състоянието, което ще сложим в стека. Кои са другите две действия? Едното е приеми. И кой ще се сети, кое е четвъртото? Да, отхвърли, разбира се. Докладва и грешка, нещо се е щупило, имаме проблем. Това са четирите ни действия. И сега, съответно, това ни е втората таблица, action таблицата. За всяко състояние и символ може директно да преизчислим кое е правилното действие. Правилното действие измести J, ако от състоянието SI има такова парче, нали, тук A ще е следващия символ, демек точка със символ, това го видяхме в изпълнението по-рано. И в таблицата за това състояние и този символ имаме J. Тогава действието измести J. Опрости чрез някакво правило, ако имаме състояние, нали, парче за опростяване и A е в следващото множество на хикс и хикс не е това ново начално състояние, което сме добавили по-рано. Тук пак нищо ново няма, просто пишем псевдокод на нещата, които добихме интуиция за тях чрез симулацията. Приеми, ако имаме нали, парче за новия начален символ и следващия символ е $, и отхвърли във всички други случаи. Та, с тези вече две нови таблици въоръжени, нека напишем кода, ползваме си сърчицето. P е нашата програма. Той е масив от символи или поток от жетони, съдържа входа, който ни е дал програмиста и сме залепили отзад $. Next ще ни сочи кой е следващия символ в този вход. Стека почва с сърце и 0, защото това е началният стейт на крайния автомат. И сега имаме един безкрайен цикъл, т.е. той си няма специално условие. В него свичваме все едно по действието, т.е. гледаме в таблицата за действието, за върха на стека и следващия символ. Ако е приеми, приключваме, затова цикъл не е безкрайен. Ако е докладва и грешка, пак приключваме и докладваме грешка. Ако действието измести хикс, слагаме на стека следващия символ и това хикс, което е закодирано в самото действие. И ако опрости алфа в хикс, вадим алфа двойки от върха на стека и слагаме хикс и ползваме goto таблицата да видим кое ще е следващото състояние. И, нали, как виждаме кое е следващото състояние, виждаме какво е на върха на стека и това ще ни даде, goto таблицата ни дава друго състояние и това пак ще се появи на стека. И това е целият алгоритъм. Написане на един слайд, 10 реда. Нещо интересно за този алгоритъм е, че символа в стека не съм сигурен. Кой от двата майтапа първо да кажа? Искам да кажа, че не го ползваме никъде. Ако се загледате, никъде в кода не се ползва този символ. Той е на стека, но не се ползва. Защо не се ползва? Защото го закодирахме в самото измести. Нали, по-рано, като правихме симулацията, казахме измести, не знам с какво и виждахме какво е, а тук обаче вътре, в самото действие. Затова няма нужда въобще да гледаме следващия символ и знаем с какво да изместим. Иначе ще да изглежда така, нали, вземи от goto таблицата, текущо ми състояние, следващия символ и така ще знам, нали, какво е следващото състояние. Това можехме да го направим и тук долу, реално, защото нали, този goto можехме и тук да го направим. Съответно, опрости можеше да опрости с такова и с y, ама не, нали, алгоритъмът е какъвто е. Но след като символа никъде не се ползва, нали, ние само го пишем тук, т.е. всеки път слагаме някакви символи на стека, обаче ние не го отчетем, така че може просто да го изтрим. Как ви се струва това подобрение? Става. На четвъртия ред с сивата буза и всякото. Как се казахте вие? Да. Мирослав. Да. Как ви се струва това подобрение? Не знам колко е подобрение. Защо да не е подобрение? Ние никъде не го четем. Дали искаме да оптимизираме? C++. По-малко памет, по-бързо. Моля? Става по-сложно. Защо да става по-сложно? Защото един елемент на стека един път е число, друг път е пеер. Ами, вече сме махнали пеерите. Преди имахме пеери, сега казваме символите, никъде не ги четем. Може изцяло да ги махнем, може да имаме само състояние. Да, става всичко по-просто.
Само да сме махнали цялата си програма, която се опитваме да анализираме. Изхвърлили сме всичко. Казали сме, да, супер, това е синтактично вярна програма, обаче искаме да строим и в крайна сметка, нали, синтактично дърво, семантичен анализ, да генерираме код, а ние тук и оптимизирахме си вече цялата програма и я махнахме. Така че запазваме, не я махаме програмата, но добър опит, нали, все пак хубаво е да се оптимизира. Да, това е целият алгоритъм и често е твърде simple, т.е. пак не е винаги най-възможно полезния, но е almost there. Реално, ако на практиката тези LRK граматики, разликата при тях е, че както видяхме и с това изместих X, гледането напред е вградено в самите парчета. Тоест, вместо да имаме тези LR0 парчета, ако помните още в началото на предната лекция или в средата, казахме, че ще е важно името им. LR1 парчета са точно тези парчета и прилепен символ към тях. Съответно, ако ги заменим и вече изглежда така парчетата, не само това нещо с точка, ами и някакъв символ, който означава, че след като прочетем това, опростим, ако следващия символ е $, това вече са ни LR1 парчета и това реално е по-прецизно от ползването на следващите множества. Така че, ако не ви харесват, може да направите това, ще получите по-хубав алгоритъм и няма нужда да се мъчите с следващите множества. Понеже това е по-хубав алгоритъм, понеже за следващото множество все едно имаме един и същи критерии във всички ситуации, където срещаме това парче. А така ще имаме, може би, някъде LR1 парче с някои подмножества на това множество, в други случаи с друго подмножество и така ще имаме пак по-прецизно решаване дали да изместим или да упростим. Затова е по-мощен този подход. И това реално вече е LR, примерно, граматика. Стигнахме до нещо практично. Ако сме написали тази граматика в Bison, което е нещо като Antwer, тя изглежда почти абсолютно по същия начин, с някакъв шум. Това, което видяхме ние като автомат, Bison, ако му кажем да си принтира автомата, изглежда по същия начин. Така че, супер, научихме нещо, което наистина работи в практиката. В Antwer нещата са малко по-различни, но нали, там има цяла теория, която може да изгради до това, което се случва. На практика и двете са мощни начини да парсваме неща. Вече малко така отпускаме косите. Да видим дали това нещо е SLR граматика и защо, нали, да се убедим, че наистина са над множество на LL граматиките. Тази граматика, какво е първото нещо, което виждаме за нея, което така ни светва лампата? Тя е ляво-рекурсивна, точно така. Съответно, също така е граматиката за B последвано от 0 или повече ата. Можехме да напишем много по-просто, но сме написали така. Да построим автомата за тази ляво-рекурсивна граматика. Той е много прост. Добавяме това ново състояние, както казахме, и първото парче. Имахме две неща. Едното беше за епсилон преходите. Тук имаме точка преди не терминал, така че, добре, значи другата стъпка. Не. Извинявам се, сега това, което се случва е, че не правим недетерминиране и да го детерминираме, а директно епсилон преходите ще вкараме парчетата от тях в това състояние, понеже така работи детерминирането, нали? За епсилон преходите тук имаме точка преди нетерминал, съответно ще вкараме за всяко правило за този нетерминал S по едно парче вътре и получаваме това нещо. И сега другата стъпка беше да местим точката. Ако я преместим през S, ако я преместим през B, ще отидем там долу, в това състояние. Тук няма грешка. Мисля, че е вярно. И ако я преместим точката през S, ще отидем в това състояние. И от това състояние може да преместим точката през A, за да стигнем тук. И това целият автомат ли е? Не съм сигурен аз, мисля за секунда, знам, че го има на следващия слайд. Мисля, че от тук... Да, това е целият автомат и единствено тук трябва да се запитаме има ли конфликт. Има ли конфликт? Понеже имаме едно парче за опростяване и едно за изместване. Какво трябва да проверим, за да кажем дали има конфликт? Трябва да видим следващото множество на S и какво трябва да проверим в него? Защото тогава би имало конфликт. Нали? Следващото множество на S' всъщност, защото правилото за опростяване, лявата му страна S', съдържа само $, и A не е вътре, така че е супер. Тук сме хепи, тази граматика е SLR, въпреки че е ляво рекурсивна.
И така виждаме, че тези са по-мощни от LL граматиките, от LLK граматиките. Ако разгледаме пък тази граматика, не знам дали е еднозначна или не. Някой знае ли наизуст? Може би не. Но при всяко положение да построим пак автомата. Значи почваме с S' в S. Казахме, точката е преди не е терминал S. Вкарваме неговите правила вътре. Не е еднозначна, каза някой. Кой каза? Ти казваш, добре. Плюс AB до int. Точно така, може да получим B, AB, AB и това веднъж дясно. Може да направим дясно и ляво дърво. Да. Не е еднозначна, така че би трябвало да не е SLR. Така че да се убедим, че е така. Местим точката долу. Местим я надясно и получаваме ново състояние с преход B. Местим я през S и получаваме това нещо. Също така местим през A и през другото S. През A и тук правим правилото, нали, стъпката за епсилон преходите, така че добавяме на S правилата вътре. Обаче сега заради това нещо трябва, нали, пак да преместим точката през S, стигаме горе. Горе имаме, мисля, че само с A преход, който ще ни върне долу. И от тук имаме един такъв преход с тази точка да изместим вдясно, с B и отиваме там. И сега вече тук пак имаме потенциално конфликти. Тук, както преди, трябва да проверим следващото множество на кой? Не е терминал. Жоро? Стъпка назад. Кое от тия правила е правило за опростяване? Имаме две правила в оранжевия квадрат. Кое е за опростяване, кое е за изместване? Някой? Ели? Първото е за опростяване, второто. Първото е за опростяване, второто е за изместване. Когато имаме правило за опростяване, гледахме в следващото множество на кое? На предния. На лявата му страна, нали? Значи, за това ще бъде първото за опростяване. Гледаме в лявата страна на правилото за опростяване, което е S'. Какво проверяваме вътре? Дали следващия символ е в следващото мързване? Точно така, обаче в случая нямаме реално следващ символ. Ние по-рано го хакнахме, казахме, че е А, обаче това беше хак. Всъщност истината е, че трябва да имаме и входен низ. Той да ни докара до тук и той ще има следващ символ, който може да не е А, може да е Б. Обаче ако е Б, реално тук няма да имаме конфликт, защото ако е Б, няма да изместим. Затова проверяваме само за А, защото тогава потенциално имаме конфликт. Така че проверяваме за А, той не е вътре, супер, все още сме хепи тук. Обаче тук най-вероятно ще имаме конфликт. Правим същото нещо. Кое от тези две правила е за опростяване, Жоро? Две правила, едното е за опростяване, едното е за изместване. Когато точката е най-в края, това е правило за опростяване, когато точката е последна. Така че първото е правило за опростяване, трябва да видим в лявата му страна, т.е. да проверим следващото множество на S и то съдържа А, очевидно, и съответно тук имаме конфликт. Така че това не е SLR граматика, което е добре, че стигнем до този извод, защото е нееднозначна. Още в самото начало казахме, че нееднозначните граматики не са SLR, но е възможно тя да е еднозначна, да направим цялата тази процедура и ако стигнем до конфликт, да установим, че не е SLR. Така че, възможно е това да го има на някакъв изпит. Така знаем дали нещо е SLR или не е SLR, като граматика. Край на синтактичния анализ. Свърши. Обобщение. Започнахме, въобще казахме какво е синтактичен анализ и контекстно свободните граматики въведохме, които сте учили и преди. Говорихме за изводи и за нееднозначност, с което и приключихме. Първият ни алгоритъм беше за рекурсивно спускане и там срещнахме абстрактни синтактични дървета за първи път. После говорихме за предсказващ синтактичен анализ. LL таблиците строихме и те ни казваха какво да правим. На всички любимите първи и следващи множества се запознахме. И следващите 3 лекции бяха за възходящ синтактичен анализ, където го представихме абстрактно, после представихме изместени и опростяване и тази седмица говорихме за всички тези структури, които ни позволяват да си напишем алгоритъм за това нещо и да напишем бизон. Между другото, YAC
е съвсем едно академична версия, а пък Bison е GNU имплементацията на YAG и реално прави точно това. И е от 86-та до ден днешен all-time star на тези инструменти. Пък Cantor е по-нов инструмент и ползва не много по-различни неща. Направихме 16 бързи теста. 21, но това е, нали, някои бяха за лексикалния анализ. 16 от тях бяха за синтактичния. Домашна работа за тази седмица има. От 5 въпроса, всичко стандартно. И в понеделник ще имаме междинен изпит по време на упражнението. Вместо упражнение ще правим това контролно, което аз му викам междинен изпит. И сега ще ви дам най-накрая повече информация. Той ще бъде 24% от оценката. Напомням, за да минете курса. Днеска го разбираме. Официално. Колегата Аристотелес го каза в понеделник. Не по план, защото не даде повече информация, само ви създаде стрес. Реално, ето е информацията. Ще има 10 въпроса по материала до тук. Ще бъде точно тогава и там, в зала 200. Ще бъде на хартия, ще работите самостоятелно и в Moodle ще ви качим конспект също така, кратичък една страница, където пише какви са темите горе-долу. Но би трябвало да може да се подготвите с слайдовете, домашните работи, бързите тестове и в крайен случай записите от лекциите. Въпросите са като в домашното и в бързите тестове. Мисля, че няма такъв, нали, напишете тук числото. 42. Демек, какво главно хамалска работа? Моля? Демек, какво главно хамалска работа? Как хамалска работа? Цялата тази красива теория, която ще преговорите, ще научите. Ще я приложите и ще имате мотивация да си я, нали, допълнително да си я научите. Няма да има въпрос за Грейс Хопър, това мога да ви кажа от сега. Като трябва да уча за Грейс Хопър. Да? По този начин, който с SLR, граматиката, алгоритъма, трябва да правим някакви допълнителни проверки, за да изведем по-хубави грешки и не може по някакъв начин вътрешно да се имплементира. Защото, нали, всеки път, когато има такова лош превод, нали, има постоянно за грешка. Може по някакъв начин да направим скорно състояние на база. Въпросът е за нашия алгоритъм. Казахме най-отдолу докладва и грешка във всички други ситуации, ако това е действието. И въпросът е, не може ли да направим нещо, за да докладваме по-хубави грешки. И, например, да добавим състояния специално за тези неща. Отговор е, това е инженерен въпрос. Сигурно може, звучи логично, да. На практика никога, нали, ако човек прави нещо, което ще продава на хората, то няма да е без треда и да каже, нали, дайте ми 1 милион. Ами това ще го хване и ще го разработи, така че да... Това вече е инженерната част на нещата. Да, няма теория поне за това. Виждам, че нямате повече въпроси. Свободни сте и до понеделник.